Народният представител Петя Аврамова отличи най-активните читатели сред учениците в обявената от нея кампания в началото на лятната ваканция книгата «Мой приятел». Наградите бяха връчени на специална церемония в регионална библиотека Христо Ботев. Аврамова връчи по 3 награди във всяка възрастова група – от 7 до 10 години, от 11 до 14 години и над 14 години. Учениците получиха ваучери за книги и учебни помагала на обща стойност 660 лева, осигурени от народният представител. Вие сте най-четящите деца на Враца, това констатирахме заедно с любезното съдействие, с сътрудничеството на екипа на Регионална библиотека Христо Ботев и нейния ръководител госпожа Силвия Врачовска. Здравейте на вас, родители, които сте възпитали в своите деца любов към книгата, към знанието. Аз благодаря на всички вас, че сте чели това лято, мили деца. Благодаря и на екипа на библиотека Христо Ботев, които възпитават и любов към знанието, любов към книгата във всички деца на Враца. Директорът на Регионална библиотека Христо Ботев Силвия Врачовска благодари на учениците и на народния представител Петя Аврамова за полезната и интересна инициатива, чрез която са отличени четящите деца. Това е една страхотна инициатива и това е поредното доказателство, което ние така упорито през последните години се опитваме да наложим, че библиотеката е мястото, в което децата от ранна детска възраст се приобщават към любов към книгата, към четенето, и това остава за цял живот. Различните инициативи, които организираме, различните стимулиращи инициативи, както и тази, са една от стъпките, която ще ги провокира да продължават да четат, да продължават да обичат книгите и, разбира се, да бъдат приятели на библиотеката. Както в четенето на книгите, така и в когато се включват в различните инициативи. Това, което е децата, които са прочели най-много книги, са на база една изключително прецизна и точна извадка от специализиран библиотечен софтуер, с който работи Регионална библиотека. Това, което е също важно да се знае, че тук са включени децата, които са посещавали детски отдел, отдел заемана за дома и, разбира се, филиалът на Регионална библиотека в жилищен комплекс Стъпника. Най-активните читатели за лято 2017, класирани на първо място във всяка една от възрастовите групи, са Владимир Петров, ученик в средно училище Кирил и Методи, с 23 прочетени книги, Божидара Димитрова, ученичка в средно училище Отец Паисий, с 24 прочетени книги, и Ивет Ненкова, ученичка в средно училище Козма Тричков, с 58 прочетени книги. Тримата получиха ваучер за закупуване на книги и учебни помагала, всеки на стойност по 100 лева. За второ място бяха връчени 3 награди по 70 лева, а ваучерите за трето място са на стойност по 50 лева. Народният представител Петя Аврамова връчи 5 награди извън официалното класиране. На колко години си? На 9. Обичаш ли да четеш книжки? Да. Коя е любимата ти? Лакомото мече. Колко книжки прочете това лято? Не помна. Ивана, на колко години си? На 13 съм. Колко книги прочете това лято? Не знам, не ги броя. Въпреки всичко си една от наградените, радва ли те? Да, разбира се. Имаш ли си любима книга? Да, за сега е Хари Потър. Харесва ли ти тази инициатива, която се организира съвместно с Регионалната библиотека Христо Ботев и народният представител Петя Аврамова? Да. Церемонията по награждаването на победителите във второто издание на кампанията «Книгата Мой приятел» завърши с обща снимка за спомен и почерпка със специално изработена за случая торта.